Здравейте отново, съм диджей Сашката и ще излезем след малко. Ето, навън, прекрасният град Пилзен. Така, вижте, какво сега? Ще излеземе, ще пообиколиме, ще им на центъра, ще бъде много готино тече, който иска да гледа. Ще снимам на живо, сега когато го гледа на клип, значи да знае, че преди малко е било на живо.